Днес се намираме на река Струма. На река Струма, но в долното й течение, в буквално най-долното й течение, тази зима е доста суха и доста по-топла от обичайното, което, за съжаление, направи риболова в българския участък на река Струма, пък и не само на река Струма, и на река Искър, и на доста други реки, труден. Труден, защото нивото на реките е много ниско, те са много бистри и респективно рибите са много плашливи. Имаше и в български участък на реката добър риболов през декември, ловиха се доста риби в района около Благоевград, от Бяло поле надолу, в района на Монца, по-надолу към Железница, Крупник също. Нагоре също се появи някоя риба около Бобошево и нагоре по посока към Невестино. Но сега в последните две седмици, три, държа да кажа, че е средата на януари сега, риболова е наистина много слаб. Това ни принуди и мен и моите приятели да посетим река Струма в участъка и 5-6 км преди вливането и в Бяло море и може би 2 км по-надолу от устието на река Ангиста, която се влива в Струма, а тя от своя страна се влива в Бяло море. Тук в този район има наистина много риба. Лошото обаче е, че тази толкова много риба не дава възможност до стръвта да стигнат по-едри, по-елитни екземпляри. Масовите риби, които се ловят тук, са с тегло 100, 200, 300 грама. Рядко се закача някоя по-едра риба. Миналата седмица Иво Янков, който много добре познавате, с негови приятели са били тук преди няколко дни и са хващали по-едри риби, което провокира и моя интерес, а надявам се и вашия, да направим един много динамичен риболов на плувка на муронажи, бабушки, каракуди, някой скобар също се лови, някой кефал, общо взето разнородна риба, нещо, което предизвиква радост в душата на всеки един риболовец, любител на риболовна плувка. Да, наистина, в последните месеци ние доста сериозно внимание обръщаме на риболова на хищници и пренастройването от риболова на едри хищни риби към риболова на по-дребни риби на плувка не е много лесно занимание, но всеки един риболов, както и този, си има своя чар и аз съм с удоволствие му отделям нужното внимание. Ето че на реката сме пак с Иво Янков. Здрасти, Иво. Здравей, Калояне. Вие сте били с Жоро Петров тук миналата седмица. Чух, че сте направили добър риболов. Кажи някакво думи. Миналата неделя бяхме на Ангиста, но много е топло времето тук и големите кленове ги не още. В България е топло, така му ли тук? И ловихме малки кленове. И решихме да дойдем на тук, като повечето... Имаше много коли тогава, характерно беше в неделя. Имаше много коли, но от джиците нагоре. Ние се намираме под село Миркинос. И аз застанах и аз там, но почнах да лова оклей. А Петров, Жоро Петров си намери едно место между шавара и почна да фаща муронажи. И мене ме гложди отвътре и почнах да се разхождам по брега. И тук са, където си ти, където сме ние, са единствените места, които... Можеше така да се разчисти шавара и да направя место, както винаги, лудите. Ти повечето места в района ти си ги правил. На времето, докато беше млад и Валю Колю правеше по Искъра места, ама сега отдавна не прави. Сега отива и се чотсва, така само сяда и това е не мърда. И направихме тук, аз си направих отгоре, тук ванката на Жоро Петров, един приятел си направи место под мене. Но проблема беше, че тогава червя всички ми беше умрял. От жегата, много топло беше. И аз се разбрахме с ванката, той да стреля черви. Аз да стрелям черви, той да лови на моите черви, да ловиме тук горе-долу, аз ще ги стрелям пред мен, за да ги сваляме на едно петно. И ловихме тогава доста хубави риби, между 300-400 грама до 800 грама най-големите. Излизаха и каракуди, за около 4 часа имаме между 8 и 12-13 кила риби, което е перфектно.
После се снимахме горе, по-нагоре, защото тук няма как да ги пуснем рибите. И гърците им става много интересно, че пускаме рибите. Просто изпаднах в удивление, имаше едни гърци. Почнаха да ръкопляскат, да се скупчват около нас, да викат телефоно, телефоно, какво значи, не знам. И много хубав риболов, решихме да, да ти кажа, нали, да дойдем да си направим, защото, както знаем, в България няма толкова гъсти риби и риболов е много труден, много тройкаджи има. Да, и на Бяло поле миналата седмица чух, че някакви ексцесии са ставали, като цяло са доста по-малко. Ага, да се сбият, сте било ситуацията. Да, обаче е имало там едни орки, така мога да кажа, без въобще да се притеснявам, които са косели не така с плувка, с тройка, ами директно с улово и с 2-3 тройки на тотален дарак. На Искра казва чист дарак на това, да. На червен брекова така. Да, да. И се караме, ние последния път беха зверски скандали там. Така, да ги оставим тези неща за друг път, сега да покажем на драгите зрители какво сме приготвили, какво смяташ ти да приготвиш. Миналия път бях с черви и мислех доста, че захранката ще ми даде по-добър ефект, ще ми групира пред мен едрите риби. Като сега ще пробваме с захранка, като съм решил и да лова на щек, нали, за да мога да им задържам точно на топките отгоре. Дали е правилно или не, ще разберем в края на филма. Аз въобще не се притеснявам за това дали ще се ловят риби или не. По-скоро се притеснявам да не стане беля, да наистина, да, много риби има в реката и една минимална грешка може да направи така, че да не може да ти изтече плувката и да ти трепери е така. Да се навъртат оклеи, дребни муронашчета, общо взето нещо, което е крайно нежелателно. Сега, преди да започнем да снимаме, на моето място направих няколко изтичания, стрелнах няколко прашки с бял черви. Направим впечатление, че огромната, всъщност голямата дълбочина, която е може би 2 метра и малко, е пред мене, буквално в краката ми. След това почва да изплитнява и става едно плато навътре. Миналия път ти ми спомена, че... Рибите на плиткото кълвяха, на плато. На плиткото са ви кълвели, обаче сега няколкото по-хубави риби, които закачих, ги закачих съвсем близото в дълбокото. Докато навътре седат дребни муронашчета, които не ми дават въобще да направя цяло изтичане. Това ме кара да предприема малко по-друга тактика. Аз ще опитам да подам също така малко храна. Аз ще забъркам половината пакет и ще добавя от току-що разораната нива, ще добавя 50-60% глина. Идеята ми е да има съвсем лека хранителна стойност тази захранка, да добавя в нея черви. Сега хубаво би било тия черви да са мъртви, обаче не разполагам с такива. Целта ми е да сваля червиите на точно определено място, тъй като пред мен е дълбоко и ако тръгна да стрелям с прашка, тези черви къде отиват никой не знае. Както е близо устието, може лавраците и леферите да се хранат с тези черви. Другото, което е характерно, приготвили сме малко лепило за черви, имаме и мозайка. Може сега ти при тебе специално няма проблем и с байдропера може да си подаваш черви. Да, става и мисля, че ще е по-добре от лепене. В най-лошия случай, ако навъртиме много дреболия, лично аз тогава ще продължа риболова навътре, само с черви. Или ако тук това всичкото за няколко часа не даде резултат и не дойдат така по-прилични риби по 300-400 грама поне, тогава мисля да се преместа. Знам, че тук на устието на ангиста в Струма, ако не друго, има макар и редки, но има някой и друг хубав кефал. Миналия път имаше много македонци с шатри с палатки. Устието беше фанато до канала, ако си спомняш, там ние снимахме над канала един филм. С голями клинове, до канала беше пълно с палатки и шатри. Да. Доколкото знам, само утре и други ден колко народ ще се изсипе, плаша се. При всички положения, колкото и да е много рибата, винаги когато е стълпотворение от хора, или се ловят по-дребни риби, или не се ловят никакви. Или трябва да си направиш место някъде далеч от дни. Да, там където рибите са по-спокойни. Сега хубаво е, че тук под тебе на доста голямо разстояние надолу е непристъпно. И тази захранка може да дръпне и тези черви едри риби. Ами давай да действаме тогава. Това е специфична речна захранка. Това, което искам да кажа е, че в нашите условия работи много добре. Кафени кафецвета. Може да видите колко примамливи едри частици има в нея. Ето на пакета може да видите, че освен мрените и кефалите има и платики, бабушки, муронажи.
сиреч, тази захранка, за разлика от италианските, е сладка. Трябва много да се внимава с сладките захранки, тъй като ми се е случвало с сладка захранка да прогонвам мрени и скобари за сметка на платики и моронажи и обратно. Сега в случая тук няма толкова много да държиме на скобари и кефали, а ще ловиме моронажи, бабушки, каракуди, които се влияят по-скоро от по-сладката храна, така че не е грешка да се използва това нещо. Опита, който имам, ми говори, че се случват моменти, в които дори без захранка можеш да фанеш повече риба, отколкото с захранка, когато захранката ти е грешна и отблъсква рибите. Това в случая съм сигурен, че няма как да се случи. Така, ето е захранката. Съвсем малко съм сложил. Това буквално е кило и половина храна. Сега ще добавя водичка. Захранката е вече добре облажнена. Сега мъничко ще остава да дръпне, не мога да поемат поедрите частици. И тогава ще добавя и глината. Общо, любопитен факт за мен е, че тук в Гърция фърлянето на мрежи в реките е съвсем нормално занимание. Явно не е забранено, съвсем така през деня. Иво каза, че предните пъти ги е виждал. Идват си гърците, опъват си мрежички така. Сега колко време са там пуснати тия мрежи, нямам представа. Това е положението. Така че и тук не е розова картинката никак. Така, да продължаваме ние. Ето моята захранка. Добавил съм горе-долу 2-3 пъти съотношение 3 пъти глина, 1 път захранка. Целта ми е съвсем лек аромат да има на храна, а да е достатъчно стегната, за да може да държи червите на дъното и да ги пуска един по един. Все пак искам да направя хранително петно. Ето така ще добавя. Thank you.
Ето, че захранването имаше мълниеносен ефект. Някаква хубава риба е, ама каква е? О, разперче! Как па земата о разпер тук? Аз съм си за хищници, сега кой кво да говори. Тя кръвта вода не става. Ето, първата риба сред захранването, за моя изненада, е хищна. Това е разпер, който се заинтересува от топката черви и една лапа. Сега ще го пусна в живарника, за да може да го снимаме накрая с останалите риби, след което, разбира се, всички риби ще върнем обратно във водата. Използвам момента, за да ви кажа някакво думи за утъжнението ми. Той е в група, непосредствено над повода. Това е микровирбел, номер 22. Основното ми влакно е със сечение 0,16, а повода ми е 0,12, куката е 16. Сега ще сложа нова доза черви. Ето, тези черви, които използвам за стръв, са италиански и са доста жизнени, доста са качествени. Докато тези другите използвам за захранка. Правя грозд от 5-6 червия, закачвам ги съвсем лекичко за крайчица. Сега не е нужно да си свинвам, да ги слагам през средата и така нататък. Тук става въпрос за доста така по-груп риболов. Затъфвам си един бял. Ето е топчицата. Голяма топка за голяма риба. Целта все пак е уловото да е над дъното, да не се влачи по дъното, а само стръвта да го докосва от време на време. Сега все още уловото допира дъното. Още малко трябва да се намали дълбочината. Ето, точно на топките удари риба. Този път е муронаш. Не е от най-едрите, ама и на него червичета му се хапват. Ще вкараме щеката без да има стръв. Линията е закачена на ластик, за да може да подхраним и да подадем някое друго топче храна. Ще добавим още малко вода, защото е изсъхнала. Леко да я довлъжним, за да може да са по-стегнати топките и да държат рибите пред нас. Добавил съм малко царевичка, има малко червичета. Вътре сега ще подадем и три топки и после евентуално ще докапираме само малки стиски. Ето. Ще ги подадем малко пред върха на моята въдица, за да може и Тошко и аз да изтичаме на една линия. Днеска решихме да лова, аз реших да лова със щека, защото почти всеки път ловиме с болонезите и със щеката щеше да е по-интересно. Двама души да ловиме на щека, двама на болонезе. Утежнението ми е следното, защото иска задържане 4 грама оливета.
с по-тежки съчми, за да може като задържа да го прекарам по-хубаво през дъното. Повода ми е малко по-дълъг, отколкото трябва. Куката е 12-ка. С Тошко седнахме по-близко един от друг, за да може да не си разпиляваме рибите, да храним в една точка и да може да ловим и двамата на едно петно. По този начин не си разконцентрираме рибите и ни позволява повече да кълват, като рибите кълват точно на топките отгоре. За целта дори тази близал, която аз ползвам 5 грама, е лека и не успявам плътно да задържа на топките отгоре, като мисля, че с 8 грама ще е най-добре, ще може да се лови най-перфектно, ще излезат по-едри риби, като в течение на рибола мисля да направя една линия по-тежка. В случая като съм подготвил и изкуствен бял червей, който ще видим кълвели рибата тук на силикон. Тази близал, която аз ползвам 5 грама, е лека и не успявам плътно да задържа на топките отгоре, като мисля, че с 8 грама ще е най-добре, ще може да се лови най-перфектно, ще излезат по-едри риби, като в течение на рибола мисля да направя една линия по-тежка. Като важно е, като водите нали, близалката, да се получава антенката да е права като обикновена пувка. В момента, в който задържите много пувката и самата близалка не е преценена спрямо течението, антенката штръква, ето така сега ще ви покажа. Виждате ли, като задържите, това значи, че пувката е лека. Ако отпуснете и върви ето така, с антенката по посока на течението, значи плачете по дъното. Целта е да водите и антенката да е права. Изцяло права спрямо течението, тогава има най-много кълванета. Рибчето, като видяхме, задържахме, пуснахме, в момента в който поведохме и антенката тръгна право на течението, веднага регистрирахме кълване. Като сега пувката леко съм я преотежнил близалката, за да може като я задържа, нали, ето го, кълването веднага над топките, за да може в момента на задържането леко да се подава връхчето и да отчита по-лесно кълванетата. Кълват каракуди и муронажи, като повечето от рибите са ми каракуди. Каракудите са хубави, предполагам, че са около 300 грама. Да се надяваме, че ще излезе някоя по-едра. Ето ги каракудите. Интересно е, че почти всички каракуди, които извадих, са ударени. Явно има много корморани, които ги притесняват рибите. Почти всяко изтичане има риба. За съжаление, няма как да се постигне в България. Рибите, виждаме, взимат много смело. Изключително смело взимат. Предполагам, че ще направя една по-тежка линия. Защото все още си мисля, че ако им държа на едно место, тогава ще излезе най-хубавите риби.